Човек е създаден от въздух, вода, звук и светлина. И тук в това видео ще ви дам пример за това. Водата приема различна форма под влиянието на различен звук и вибрация. Когато обаче добавим и светлина, ние можем да създаваме различни изображения. Точно това представлява и всеки един от нас. Начина, по който изглеждаме и формата на тялото ни е на базата на въздуха, който дишаме, водата, която пием и количеството светлина, която ни огрява, както и звука на околната среда. Всички хора по света сме еднакви, независимо от цвета на кожата или размерите на тялото ни. Изглеждаме различно, защото нашето ДНК се променя на база за обикалящата ни среда.